Обожаю я зрительный спорт. Медиа, как вы знаете, в момент мы делаем матч между Академик София и ЦСКА. Результат е 39 на 59. Радко от Бакефе. Радко от Бакефе. И Свети. Вечера сме в дупката, а не? Дупката. The Hole. Мануела. Герджери. После другата седмица на жатрата ще правим Макефе. Кога се напиха се? Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Světlý Skrýmenov! A Rádko zdrávia! Ljubí! Ljubí! To je Narci! Tak je! Za patrona! Daj ti šum! Já bych měl nebo chtěl zajat Ljubí! Speciálno za Světlin! Světlý Skrýmenov! Belíska! Thank you.
Thank you.
Баски, Зиго Стивяна, Гербол, Тия, Цалчета. Той е зала, голяма, горе много голяма зала, няма места за които дома. Трябва да се върши от друга. Thank you.
Abi Türkler